интересна сграда на почти 113 години в центъра на Варна и днес привлича вниманието на минувачите. Това беше домът за настаняване на деца, лишени от родителски грижи, Княгиня Надежда. Той затвори окончателно врати на 1 септември 2019 година, когато част от обитателите му навършиха пълнолетие, а останалите бяха пренасочени към други социални услуги или реинтегрирани в биологично семейство. В момента сградата пустее, но изследователите на градската архитектура могат да повдигнат завесата за историята и създаването й, а видни варненски общественици да споделят идеи за нейното реставриране и възраждане. Една от сградите с повече от вековно съществуване в градската среда на Варна се намира в началото на улица Кракра. Построена е в началото на 20 век с едно изключително благородно предназначение. Това е някогашното сиропиталище Надежда във Варна. Инициативата за създаването на дома принадлежи на Женското благотворително дружество за поддържане на сиропиталище Надежда, като дома отваря врати още през 1903 година. Първоначално се е използвала сграда на улица Панагюрище, която е била с по-малки размери и още тогава се е чувствала нуждата от построяването на една нова сграда за целта. Няколко години по-късно е бил разработен архитектурния проект от страна на архитект Дапко Дапков, проект, който е получил личното одобрение на царица Елеонора, втората съпруга на цар Фердинанд, за която знаем, че не е била чужда на различни благотворителни инициативи, които са се организирали в страната, в това число и тук. Средствата за строителството на сградата са се събирали благотворително, като трябва да се каже, че от довоенните години преди 1912 година, това е една от сградите, построени във Варна, която определено не впечатлява с най-импозантната архитектура. Определено не виждаме една богато орнаментирана главна фасада, но предвид благородното предназначение на обекта, това е една от значимите постройки, издигнати по това време в нашия град. Все пак главната фасада е ориентирана към улица Кракра, където е разположен и главният вход на дома. Интересен е завършекът на композицията, където е добавена стреха, подчертана от низ профилирани дървени конзоли, а в централната част виждаме една интересна вълнообразна извивка на стрехата. През 1915 година с решение на Варненския общински съвет се осъществява безплатното включване в електрическата мрежа на града на сградата на сиропиталище Надежда и същевременно се приема и освобождаване от такса за заплащане на консумирана електрическа енергия. В първите десетилетия от съществуването на дома за неговата издръжка са организирани от страна на Женското благотворително дружество редица благотворителни инициативи, в това число балове, вечеринки, томболи, градински увеселения и изложби, с които да се набират средства и всеки дарява кой каквото може. С пари, с храна, с дрехи. Сред данните за дарителите също така се откроява и името на царица Елеонора, която също е помагала. В годините след края на Втората световна война е променено името на дома, но се запазва предназначението за кратък период от време, носи името Подкрепа, а в последствие десетилетия наред сградата остава известна като дом за деца лишени от родителски грижи Цонко Цонков. А след промените от 1989 година се възстановява името Надежда, а в последствие по-точно става дом Княгиня Надежда в чест на най-малкото дете на цар Фердинанд, Княгиня Надежда. А сега, след затварянето на дом Княгиня Надежда и с решение на общинските съветници, сградата на улица Кракра ще бъде новото работно място на прокурорите и служителите от окръжната прокуратура във Варна. Аз също винаги съм се възхищавал на самата сграда. Вие знаете за проблемите с сградния фонд, които касаят органите на съдебната власт в град Варна. Знаете, че нямаме съдебна палата. Условията за работа на магистратите като цяло не са от най-добрите. И това ни провокира да търсим и алтернативи, поне по отношение на прокуратурата. Да търся възможности, ако не за пълно решаване на проблема, то поне за неговото частично решаване. И бях наясно с сградите, които могат да бъдат използвани и които не могат да бъдат използвани за други проекти. Проведох предварителни разговори както с кмета на община Варна, така и с служители от община Варна. Разбрах
че е отпаднал като вариант за използване на социално заведение, както и за детска градина, тъй като не отговаря на съвременните изисквания за такива заведения. Отправихме запитване. В хода на разговорите срещнах пълно разбиране, че тази сграда може да бъде върната към живота. Тази сграда ще остане във вида, в който е, в смисъл като архитектура. Ще бъде освежена. Предстои изготвянето на документацията за основен ремонт на бившия дом Княгиня Надежда, техническото задание и проекта, а самата обществена поръчка може да бъде обявена само тогава, когато има и финансово обезпечаване на самото изпълнение, твърдят експертите. Това според тях може да стане до края на 2022 година. Идеята е прокурорите и служителите на Окръжна прокуратура Варна, които в момента работят в сградата на следствения отдел, да бъдат прехвърлени в тази сграда, част от магистратите също да отидат там. И по този начин преследвам, може би, две цели. От една страна подобряване на самите условия на труд и от друга страна запазване на тази сграда. Аз се надявам и вярвам, че всичко това ще стане. Ако има притеснение, че сградата ще бъде разрушена и на нейно място ще бъде строено друго, това няма да стане. И то по две независими една от друга причини. Първо, доколкото аз мога, ще оказвам влияние това да не се случи. И на следващо място, собствеността на сградата е на община Варна и си остава на община Варна. Но вярвам, че по този начин тази сграда наистина ще заработи, наистина ще бъде запазена и наистина ще показва един архитектурен облик на Варна от началото на 20 век. Защото тогава е строена. Наясно съм с каква цел, наясно съм по какъв начин са събирани средствата, наясно съм и как е правен проекта и е минало самото изграждане. Може би по този начин ще отдадем почет на всички тези хора, които са дали сърцето си, душата си за изграждането на тази сграда с социално предназначение.